Ваше Преосвещенство, епископ Йоан, първи викарий на Софийски митрополит и български патриарх Даниил, високо благоговейни и боголюбиви отци, уважаеми господин Ангел Джоргов, кмет на община Самоков, уважаеми представители на общинското ръководство, уважаема госпожа Коцева, директор на Основно училище митрополит Аксентий Велешки, скъпи приятели, гости, мили деца, обичани родители, в днешния ден дълбоко в сърцата ни всичко това, което тези прекрасни деца под грижата и ръководството на своите преподаватели и с помощта на своите родители ни показаха, за пореден път доказва, че ако има нещо, което по най-топлия начин може да съгрее сърцето, ако има нещо, което може да извиси душата към висини, където друго не присъства, това ще да е вярата в Небесния Баща Бога и онова чувство на споделеност и обич, които не можем да намерим никъде другаде, освен в недрата на християнското семейство. И днешният прекрасен празник ни разказва, но и ни подканя самите ние едни, ръка за ръка, да влезем в Божия дом, да заживеем живота на Богородица, да станем част от семейството на Спасителя Христос. Нашия народ не е на земята от вчера. Това не са десетилетия, не са и столетия. Хилядолетия напред вяра и род и обичта на тези две толкова силно сплетени едно в друго чувства и най-високи добродетели е водило страната ни през добри и лоши, превратни и прекрасни моменти към бъднините. В днешния ден вие успяхте да ни разкриете и да ни затрогнете, доказвайки ни, че тази искрица е преминала през вековете